Трявна е наистина красив град. Той е като един жив музей и наистина ви препоръчвам да го посетите. Ама нашата причина да сме тук са два страхотни проекта. Първият се намира в училище Петко Рачев Славейков и се казва United in Diversity. Главната цел на този проект е да осигури качествено образование на учениците. Аз съм изключително впечатлен от сградата на училището, тъй като тя е много красива, много запазена и много поддържана. Имат и невероятен музей. Училището наистина е на високо европейско ниво. Успяло е да привлече доста средства, за да го видим ние в този му вид днес. Има модерни цифровизирани зали по физика, астрономия, химия, а пък повечето специални кабинети са изрисувани от самите деца. Конкретният проект, който ние посещаваме, е финансиран от кохезионната политика на Европейски съюз и най-силно впечатление ми направи това, че всъщност една от целите на проекта е да обедини и да запознае културите на децата с различен етнически происход. На българчета, на роми, на арменци, турци, дори и молдовчета. Като проекта има и специален акцент върху местния фолклор, тъй като това е супер важно.